Здравейте, приятели на Минутите на Европа, директно в ефира на телевизия Загора. Днес в нашето предаване, освен че ще сготвим нещо вкусно от Швеция, страната, която, колкото и да са противоречиви мненията, се справя най-добре с пандемията от коронавирус до момента, ще обърнем поглед и към работната програма на Европейската комисия за следващата година, която беше представена преди няколко дни, с фокус върху всички приоритети, които комисията така или иначе определи в един по-ранен етап. Всъщност, всяка година Европейската комисия приема работна програма, в която се посочват действията, които ще предприеме през следващите 12 месеца. С работната програма комисията информира обществеността и със законодателите за политиките и ангажиментите да представи нови инициативи, да оттегли внесени предложения и да преразгледа съществуващото законодателство на Европейския съюз в тези сфери, в които това е необходимо да бъде направено. Работната програма всъщност не обхваща текущата работа на комисията, свързана с изпълнението на ролята и на пазител на договорите и на институция, налагаща спазването на действащо законодателство, нито пък обхваща редовните инициативи, които комисията приема всяка година. Естествено, работната програма на комисията за 2021 година е тясно свързана с плана за възстановяването на Европа, с инструмента за възстановяване Next Generation EU или следващо поколение Европейски съюз и с подсилен бюджет на Европейския съюз за 2021-2027 година, така наречената многогодишна финансова рамка, която следва да бъде приета и утвърдена, за да може да бъде започнато и нейното изпълнение. Механизмът за възстановяване и устойчиво се очаква да осигури безвъзмездни средства и заеми на безпрецедентна стойност от 672,5 милиарда евро през ключовата първа година на възстановяването. Междувременно държавите членки изготвят планове за възстановяване и устойчивост, в които се определят реформи и инвестиции, съобразени с целите на политиката на Европейския съюз в областта на екологията и цифровите технологии, както следва. С минимум 37% от разходите за екологичен преход и минимум 20% свързани с цифровите технологии. За изплащане на финансирането, осигурено в рамките на Next Generation EU, комисията ще представи предложения за нови собствени ресурси, като започне с преразгледана схема за търговия с емисии, механизъм за корекция на въглеродните емисии на границите и данък върху цифровите технологии. В този контекст миналия петък вицепремиерът Томислав Дончев представи с много впечатляваща мултимедийна презентация планът за възстановяване и устойчивост на България в контекста на този механизъм, за който току-що стана въпрос. Можете да гледате цялото представяне и на Facebook страницата на Европа директно Стара Загора и на РИР Стара Загора, за да се ориентирате какви цели си поставя България за нейното възстановяване. Аз лично в чисто личен план бих искала да споделя, че за себе си не чух нищо ново от вече познатото. Инфраструктура, повишаване на конкурентоспособност и неща, които общо заето слушаме най-рано в последните 10 години. Какво всъщност казва работната програма на Европейската комисия? Естествено цели изграждането на по-здрава, по-справедлива и по-просперираща Европа и същевременно ускорява дългосрочния преход към по-екологична икономика, съобразена с потребностите на цифровата ера. Програмата включва нови законодателни инициативи, както казахме, които обхващат всичките 6 основни амбициозни цели, изложени в политическите насоки на председателя фон дер Лайен и съобразена с първата й реч за състоянието на Съюза. Докато изпълнява приоритетите, определени в настоящата работна програма, комисията продължава да полага всички възможни усилия за справяне с кризата и за повишаване на издържливостта на европейските икономики и общества. Знаете, говорили сме, че една част от средствата, по които България трябваше да получи в рамките на споразумението си с Европейската комисия за парите по така наречената регионална или кохезионна политика, бяха пренасочени към подпомагане на микромалкия, средния и големия бизнес, към здравните системи, за да могат здравната система на страната ни, за да може тя да издържи. Очевидно има още какво да се мисли най-вече и след това да се прави в тази посока.
Урсула фон дер Лайен, председател на Европейската комисия, заяви: «Нашият основен приоритет ще продължи да бъде защитата на човешкия живот и препитанието на хората, застрашени от пандемията от коронавирус. Вече постигнахме много. Европа обаче все още не е излязла от трудното положение и втората вълна на пандемията се усеща тежко из цяла Европа. Всички ние трябва да останем бдителни и да увеличим усилията си. Европейската комисия ще продължи усилията си за осигуряване на бъдеща ваксина за европейците и за подпомагане на възстановяването на нашите икономики чрез екологичния и цифров преход». А основните приоритети, за които сме говорили неведнъж, аз само ще си позволя да ги зачета, преди да преминем към видеята, които са ни любезно предоставени от службата за аудиовизуални материали на Европейския парламент, са: Европейски зелен пакт, Европа подготвена за цифровата ера, икономика в интерес на хората, по-силна Европа на световната сцена, утвърждаване на европейския начин на живот, нов тласък за европейската демокрация. И преди да погледнем дебатите в пленарна зала, само ще си позволя да направя краткото отклонение, посветено на минутите на зелената сделка в рамките на нашето предаване. Относно Европейския зелен пакт, знаете, че за да се постигне неутрална по отношение на климата Европа до 2050 година, комисията ще представи пакет адаптирани към цел 55 с цел намаляване на емисиите с поне 55% до 2030 година. Този пакет ще обхване широки области на политиката, от възобновяемите енергийни източници до принципа за поставяне на енергийната ефективност на първо място, енергийните характеристики на сградите, както и земеползването, енергийното данъчно облагане, разпределянето на усилията и търговията с емисии. Механизмът за корекция на въглеродните емисии на границите се очаква да спомогне за намаляване на риска от изместване на въглеродни емисии и ще осигури еднакви условия за конкуренция, като насърчи партньорите от Европейския съюз да повишат своите амбиции в областта на климата. Освен това, комисията ще предложи мерки за изпълнението на Европейския план за действие за кръговата икономика, стратегията на Европейския съюз за биологичното разнообразие и стратегията от фермата до трапезата. Тук бих искала още веднъж да подчертая, че когато говорим за зелената сделка, фокуса не е единствено и само върху въглищните централи, които са наистина особено важни за региона ни и темата е особено чувствителна. Тук става въпрос наистина и за земеделие, и за начина, по който ползваме земята, отглеждаме животните, и за начина, по който ползваме нашите жилища, нашите офиси и можем ли всъщност с сравнително малки усилия да постигнем ние наистина много добри резултати. И само бих искала да отворя завесата за следващото, което предстои в следващата седмица, когато ще се навършат 31 години от речта на Маргарет Тачер пред Общото събрание на ООН, половинчасова реч, която всъщност може да бъде възприета като новото съвременното говорене за зелената сделка. Разбира се, тогава въобще не ставаше въпрос за зелена сделка, но алармирането, което Маргарет Тачер тогава прави пред цялата световна общност, пред световните лидери, в качеството си, например, на Великобритания, е точно как човешката дейност, как живота на хората се отразява върху природата. Нашия екип подготви с съдействието на български студенти в Виена превода на речта на Маргарет Тачер. Той ще бъде качен във Facebook страницата ни и отделно се надявам с колегите от телевизията да опитаме да ги поставим и като субтитри, за да може да бъде по-пълно възприемането и усещането на това, което казва. Сега предстои видео с дебатите от пленарна зала, след което готвим този път в Швеция. Останете с програмата на телевизия Загора. Хубав и усмихнат ден!
Einen schönen guten Tag, liebe Kolleginnen und Kollegen. Добър ден, скъпи колеги. Уважаеми господин заместник председател на Европейската комисия, започваме следващата точка от дневния ред, а именно изявление на комисията относно работната програма на комисията за 2021 година. Най-напред бих искал да ви осведомя, че за този точка от дневния ред предвиден един кръг от изказвания на председателите на политическите групи. За тази точка от дневния ред отново не са допускат нито въпроси с синя карта, нито въпроси в рамките на посредата спонтанните изказвания, предвидена възможността за изказване дистанционно от бюрата на Европейски парламент в държавите членки. И така най-напред давам думата на заместник председател на Европейската комисия, господин Шефчович. Thank you very much, madam. Благодаря, госпожо председател, уважаеми депутати. За мен е удоволствие да ви представя работната програма на Европейската комисия за 2021 година. Това е третата поред програма, след като предприехме мерки за борба с COVID-19. Надяваме се да се върнем в нормалния си цикъл на работа. Знаете, че ние изложихме в началото на мандата визията ни за бъдещето, как да подготвим обществата и икономиките ни за зелен преход. Но бяхме засегнати от пандемията с COVID-19. Този парламент, съветът и Европейската комисия предприеха сериозни мерки за справяне с последствията от тази криза. Сега през втората вълна ние виждаме какви са мащабите на предизвикателството. Тази пандемия показа, че трябва да се укрепи устойчивостта на Европейския съюз, същевременно без да загърбваме амбициите ни за зелен и цифров преход. В този контекст ние изготвихме работната програма на комисията за 2021. Тя показва как смятаме да се възползваме от възможностите и да придадем нов жизненост на Европейския съюз. Уважаеми депутати, подготовката беше съвместна работа. Важна институционална стъпка беше в формат председатели на политическите групи с председатели на комисията, където бяха обсъдени нашите очаквания. На председателския съвет допринеси за определяне на приоритетите за 2021 година, които бяха вече посочени в писмото за намеренията. Ние смятаме да запазим специалното ни партньорство с вас през целия цикъл на политиката. Програма 2021 е сериозна промяна в сравнение с предходния етап. Предвиждат се преразглеждане на някои законодателни актове, които са в съзвучие с ангажиментите, поети от комисията фон дер Лайен през първата година на работата ни. Ние искаме да се подобри също общата устойчивост. Затова първият доклад за перспективите обръща внимание именно на устойчивостта и посочва инициативи, които имат предвид именно тези стратегически прогнози. Ние не гледаме само днешния ден, а и това, което би било добро за утре. Нека да ви кажа какви са основните елементи. Благодарение на Next Generation EU, историческия план за възстановяване, който представихме заедно, Европа сега има инструмент да се възползва с възможностите, които се създават. Комисията ще излезе с предложения за нови собствени ресурси, започвайки с преразглеждане на системата за търговия с емисии, също налагането на данък върху цифровите услуги. Освен това, ние сме очертали
мерките, които смятаме да предприемем в частта Европа, подготвена за следващият етап, и тук ще обърнем внимание на енергийната ефективност. Стратегията за биологичното разнообразие, стратегията за от фермата до трапезата са част от тези инициативи. Ние имаме също ясни цели, свързани с цифровата сфера. Освен това, ще можем да продължим работата, свързана с Бялата книга по изкуствения интелект. Ще излезем с законодателно предложение за подобряване на условията на работа на работещите на платформи. За да смекчим социалната криза, ние ще излезем с амбициозен план за действие за изцяло прилагане на Европейския социален стълб, за да не изоставяме никого в този процес на възстановяване на Европа. Ще има нова гаранция за децата, за осигуряване на здравни услуги и образование за всички деца. В подкрепа на нашите икономики и за укрепване на икономическия паричен съюз, ние ще разгледаме проблемите, свързани с банките, и ще засилим работата ни срещу прането на пари. През следващата година нашата геополитическа комисия ще направи така, че Европейския съюз да продължи да играе водеща роля в осигуряването на ваксина, достъпна за всички. Ние ще предложим не само преглед на търговската политика, но и съвместно съобщение за развитие на базиран на правила многостранен подход. В рамките на тази пандемия ние предлагаме създаването на силен съюз на здравеопазването, както и да се обърне внимание на развитието на научните изследвания. Ще обърнем също внимание на миграцията. Ще продължим работата по Съюза за сигурността, както и по стратегията за борба срещу антисемитизма. Ние ще работим за гарантиране правата на децата, на хората с увреждания, както и такива за борба срещу базираната на пола насилие. Също няма да пожалим усилия да защитим и журналистите срещу злоупотреби срещу тях и завеждането неправомерно на дела срещу тях за работата им. Ние сме твърдо решени да поставим началото на конференцията за бъдещето на Европа. Предвидели сме много политически действия в трудни обстоятелства, въпреки че ние сме насочени към постигането на резултати. Ние също ще обърнем внимание на по-доброто регулиране. През следващите седмици ние ще излезем с ново съобщение за по-добро нормотворчество, с акцент върху консултациите, оценка на въздействието, опростяването и намаляването на тежестта. 86 са водещите инициативи, които са групирани в 44 пакета, свързани с отделни политики. Съгласно програмата REFIT сме набелязали 43 законодателни акта, които ще бъдат преразгледани. Нека да подчертая, че реализирането на нашите амбиции ще изисква екипни усилия на всички институции. Затова искам да подчертая важността на съвместната декларация, одобрена от председателите на трите институции, която ще послужи за основа на съвместната ни работа. Наред с това, ние ще работим по първата многостранна програма за
отделните стратегически направления, които сме набелязали за Европа. Това са в основни линии нещата, които сме предвидили в работната ни програма. Очаквам дискусията. Благодаря ви, господин заместник председател. От името на ЕНП думата има господин Ковачев за 3 минути. Европейският съюз трябва да прояви лидерство в тези трудни и несигурни времена. Ясната ни стратегия трябва да бъде ясно предадена. Ние сме готови да работим заедно с вас за изпълнението на нашите приоритети. Сега бих искал да споделя с вас накратко приоритетите на ЕНП по пакета за възстановяване и МФРФ. Първо, цифровата стратегия. През тази сесия ние ще приемем пакета по цифровите, акта за цифровите услуги. Ние започваме дискусия за това как да постигнат регулаторите баланса между напредъка и основните права и свободи. Ние, политиците, трябва да изградим регулаторна мрежа, ако частният сектор не е приял достатъчно убедителен режим. Ние трябва да обслужваме първо хората. Образованието и системите за образование трябва да бъдат пригодни за цифровата епоха. Цифровата революция предполага засилени трансгранични съдебни мерки. Второ, Шенгенското пространство с втората вълна на COVID има нужда от повече мерки, за да не се допусне смущаване на вътрешния пазар. Възнамеряваме намерението на комисията да представи нова стратегия за Шенген. За съжаление, за пореден път виждаме, че държавите членки приемат ограничения, които не само подкопават правата на свободно движение, но и възстановяването на икономиката. Ние сме за новаторство, което инвестира в здравето на гражданите и засилва нашата готовност да се справяме с заплахите. Застаряващото население предполага възможности за достъпни медицински грижи. Болести като рака изискват координирани мерки на европейско ниво. Вярваме също така, че Европейския съюз трябва да оформи глобализацията и да използва търговската политика за формулиране на глобални стандарти. Способността ни да сключваме договори е много важна за възстановяването, но да не бъдем наивни. Подкрепяме комисията в усилията за защита на интересите на Европейския съюз и да не допуснем да пострадаме от нелоялна конкуренция. Нашата стратегия трябва да остане конкурентоспособна, като отчитаме цифровите предизвикателства. Не на последно място, зеления пакт. Екологичните ни амбиции не могат да бъдат само за определене на целеви стойности. Ние искаме да се приеме политика, която да доведе до намаляване на емисиите. Ще се обърнем към комисията с молба да има предвид това, когато преговаря с съвета. Борбата срещу климатичните изменения, но също така и запазване на работните места в контекста на пандемията са от ключово значение. Благодаря. Колегата Маркеш от името на Сирийците и демократите за 2 минути. Благодаря ви, госпожо председател. Уважаеми господин заместник председател Шефкович, 2020 година беше белязана от кризата на века, но също така и от изграждането на координиран европейски отговор. 2021 година трябва да бъде годината на постигнатите резултати. Ето защо бих искал да поздравя вас, господин председател, и цялата комисия за работата по работната ви програма. Но нека да си го кажем честно. Плана за възстановяване и МФР не могат да бъдат повече блокирани. Те са от ключово значение за икономическото възстановяване. Освен това, трябва да ускорим екологичната и цифрова трансформация. Не би вълче да се заблуждаваме, че те нямат въздействие върху хората. Няма как да продължим с тях без да държим на социалните ценности. Трябва
В това отношение Европейския стълб на социалните права е правна стъпка на стъп, но това не е достатъчно. Много хора ще се окажат в уязвимо положение от цифровият преход. Трябва да се занимаваме с въпроса за енергийната бедност. Европейския съюз трябва да направи всичко възможно, за да се гарантира, че възстановяването и двойният преход са справедливи, ефикасни и дългосрочни, което означава, че ни трябва данъчна справедливост в Европа, гъвкавост на данъчните правила за няколко години. И също така трябва да се променят правилата, за да е възможно на държавите членки да приемат нуждата им гъвкави мерки, а не да се налагат мерки на съкращения, които доведоха до такива порочни последици преди 10 години. Чрез солидарността Европейския съюз ще спечели солидарност между регионите и държавите членки, солидарност с мигранти, които имат нужда от законни пътища до Европейския съюз, солидарност с ценностите ни, борба за истинска равнопоставеност между половете, насърчаване на върховенството на закона. Това е много, но това е най-малкото, което очакваме от Европейската комисия да постигне до година. Благодаря ви. Аз ви благодаря. Думата има колегата Азмани за 3 минути. От името на Риню. Господин комисар, ние живеем в тежки времена. Ние сме изправени пред втората вълна на коронавируса. Хората са обезпокоени за здравето си, за заетостта си, за благосъстоянието си. Ние не знаем колко дълго ще трябва да живеем с този вирус. Ние сме изправени пред неизвестност и обикновено не ни харесва да сме в такава несигурност. Ние искаме хората сега да работят от вкъщи, да затварят бизнеса си, наша работа, като вземащи политически решения, не само да гарантираме, че заедно ще устоим на този бурен етап, а да дадем на хората и перспектива. Те трябва да са сигурни, че ще извадим Европа от тази криза. Какво можем да направим, господин комисар? Ние можем да се фокусираме върху това какво можем да направим и това, което знаем, и върху положителните страни. Така, какво можем да направим? Когато се е убит един учител по брутален начин, ние трябва да защитим свободата на словото и да се борим срещу външни либерални заплахи. Когато журналисти са заплашвани, ние трябва да защитим свободата на печата. Когато се подкопава върховенството на закона, не можем да мълчим. Трябва да има последствия. Нашите ценности са основата, върху която сме изградили европейския ни дом и не можем да замазваме нещата. Какво можем да направим е именно това и трябва да го направим. Какво знаем? Ние знаем, че сме изправени пред тежки икономически времена. Знаем също обаче, че държим ключа за нов икономически растеж, като завършим единния пазар, като примахнем пречките пред търговията за МСП, като инвестираме в зелени иновации и технологии. Но най-голямият неизползван потенциал за нов растеж е в резултат от коронавируса. Виждаме чрез множеството онлайн заседания, които провеждаме, че бъдещето е цифрово. Ние трябва да се възползваме от този потенциал и за това трябва да мислим глобално, тъй като интернет няма граници. И ако ние не определяме правилата, някой и друг ще го направи. Ние се нуждаем от геополитическа цифрова стратегия. Комисията ще обяви предложение за цифрово десетилетие през януари, което ще бъде една солидна стратегия за цифровата икономика. Господин комисар, ние сме се изправили при тежки времена и преди. Нека да се фокусираме върху това, което знаем, върху това, което можем да направим, да видим кои са положителните страни, които можем да използваме, за да можем да стигнем до нови перспективи. Благодаря ви, думата ми, колегата Влимски. Благодаря ви. Най-напред бих искала да отбележа, че тези непрестанни мерки за карантини са далеч прекомерни. Тук, както виждате, се изказваме в празна зала, в празна сграда. Това е погрешно послание, което отпращаме към гражданите.
Това, което прави Европейският съюз в момента, е злоупотреба с тази криза, за да се засили централизацията. Това се отнася както за МФР, така и за социалния съюз, облигациите за справяне с коронавируса. И всичко това се вписва в една цялостна вълна на незачитане демократичното участие на народите. Друга област е Зеленият пакт, където с голямо мнозинство се приемат мерки, които на практика ще подпишат икономическата смъртна присъда на европейските държави членки. Ето защо в момента реагираме с мерки, които са напълно диспропорционални към пандемията. Ако искате да има санитарни мерки, с които аз съм против, тогава нека да слушам край на безкрайният транспорт с камиони из цяла Европа. Нека отново да се изхранваме с хранителни продукти, произведени в нашите региони. Благодаря ви, думата ми колегата Ламберт, за минута и половина. Госпожо председател, много се радвам, че не господин Вилимски не управлява санитарната, здравната криза, щеше да стане това, което стана в Щатите. И заедно с това, господин заместник-председател, човечеството е изправено пред огромно предизвикателство, независимо от пандемията. А именно планетата да остане обитаема за хората. За първи път комисията, към която вие принадлежите под ръководството на Урсула фон дер Лайен, започва да си дава сметка за истинското състояние на нещата. Всъщност, вие решихте Европейския зелен пакт да стане кръглен камък на политиката на Европейския съюз. Всички онези, които казват, че това е прекомерно, не разбират към какво се стремите. Да, прав сте, ние трябва да преминем от амбиция към дела. И аз се радвам да го чуя. Бих казал, че има два аспекта, на които не трябва да си затваряме очите. Първо, да премахнем мъртвата точка на зеления пакт. Селскостопанската политика ние ще гласуваме и вече твърде късно. Бъдещата ОСП няма да съответства, няма да бъде приведена в съответствие с Зеления пакт и това е жалко. Второ, ще бъдат направени много опити за съпротива срещу вашите планове. Не го допускайте. Господин Пападимулис, минута и половина. Господин Шефкович, обикновено комисията говори много добре, но въпросът е какво става на практика. Обикновено става едно и също. Предприемат се твърдо малко мерки и твърде късно. Това е характеристика на действията на Европейската комисия. Сега навлизаме във втора много силна вълна на пандемията и трябва да се направи повече, за да се защитят хората и тяхното здраве. Има висока безработица, икономически спад, което показва, че фонда за възстановяване няма да е достатъчен. На нас ние необходим многогодишен бюджет на Европейския съюз. Вие говорите за социалния стълб отдавна. Говорим за много повече солидарност вече от години. Но следвате една несправедлива политика по отношение на миграцията, на бежанците. Не се стига до резултати. Създават се проблеми за Гърция, както и за Европа. Създава много други зони, като море. Какво да кажем за климатичните изменения и цифровия преход? Тези неща трябва да намерят отражение в бюджета. И ние се нуждаем от силна МФР. Ако вие искате да сте честен посредник, господин Шефчович, вие и Европейската комисия, вие не трябва
да се съюзявате с съвета, да бъдете честен посредник между съвета и Европейския парламент. Ние се нуждаем от повече и по-добра Европа. Това изисква значителни ресурси. Благодаря ви. Благодаря ви. Сега давам думата за заключение на заместник-председател на Европейската комисия, господин Шефчович. Благодаря ви, госпожо председател. Струва ми се, че уважаемите членове на Европейския парламент се спряха на най-важните елементи на работната програма на Европейската комисия за до година. Напълно съм съгласен и подкрепям с симпатия на всички изказвания, които се съсредоточиха върху справянето с настоящата пандемия. Съгласен съм с всички вас. В подобно положение никога не можем да кажем, че сме направили достатъчно, защото всеки ден ни носи нови предизвикателства и ново страдание. И съм съгласен с вас, че трябва на първо място да се съсредоточим върху възможно най-ефикасното справяне с кризата. Участвах в разгорещените дискусии в съвета по общи въпроси. Знам, че беше последена темата и на равнището на Европейския съвет. Знам, че и вие отделихте много време на темата как най-добре да можем да се справим с пандемията. И ми се струва, че отговор, който дадохме, беше правилният. Трябва ни повече координация, трябва повече да слушаме какво има да кажат останалите държави членки, да се съсредоточаваме повече върху научните познания. Трябва да подобрим информацията за затварянето на граници, да уеднаквим методологията за тестване и за докладване на данните. Това са основните елементи, в които сме се съсредоточили в момента, за да сме сигурни, че Европа изиграва своята роля. Можем да гарантираме, че също така ще бъде на разположение висококачествена тествана ваксина не само за всички европейци, но и за всички хора по света. По този начин ще докажем, че Европейския съюз е дал своя принос, за да стане светът по-добър. Убеден съм, че ще го направим с ваша подкрепа. Убеден съм също така, че ще снабдим Европа с нужните инструменти. Благодаря ви за подкрепата. Околната среда и цифровизацията. Имаше много дебати на тема дали COVID-19 ще забави по някакъв начин този двоен преход, т.е. дали ще намалеят положителните последици от този двоен преход за икономиката ни. Мисля, че станало свидетели точно на обратното. Кризата от COVID-19 само ускори усилията ни и по време на първата карантина много хора се усмитат колко е важна природата, че защитата на околната среда е от ключово значение за самото оцеляване на човешкия вид и за това колко е важно да успеем в защитата на околната среда. Сега въпросът е как този двоен преход може да бъде засилен. Това е една от основните теми на проучванията ни за до година. Как можем да обвържем по-добре зеленият преход с цифровият преход? Благодаря ви за отличната дискусия. Благодаря ви и за законодателните доклади по изкуственият интелект, законодателният акт за цифровизацията и авторските права в цифровия свят. Те вече са показателни за факта, че започват от десетилетия, ще бъде десетилетията на цифровата политика в Европейския съюз. Господин Маркеш и господин Попидимолюс, както и господин Азмани, с пълно право подчертаха колко важна е социалната политика. Ако погледнете програмата, ни ще се убедите, че имаме много амбициозен план за действие. Не просто план, а план за действие. Конкретно какво смятаме да предприемем, за да сме сигурни, че никой европейец няма да бъде изоставен. Готови сме да постигнем и много конкретни резултати за осъществяване на европейският стълб на социалните права. Убеден съм, че заедно ще изградим една много по-силна социална мрежа, мрежа на социални мерки, които ще смекчат
както тежката санитарна ситуация, така и тежката икономическа криза, която преодоляваме. Благодаря на господин Ковачев, господин Маркеш и господин Ламбертс. За това, че от една страна ни призовават да сме по-амбициозни и от друга страна за това, че ни припомниха, че за да постигнем всички тези наши амбициозни цели, ни трябват преди всичко средства и инструменти. В конкретни случаи става въпрос за многогодишна финансова рамка, за плана Next Generation EU и мога да ви уверя, че да направим всичко възможно, за да изиграем ролята си на честен медиатор. Знаем какво е мястото ни в тези важни междуинституционални дискусии. Разбирам, че преговарящите екипи работят много усилено и че са оптимистично настроени, въпреки много тежките преговори, които текат в момента. Важно е да приемем тези важни финансови инструменти, те да са наше разположение още от 1 януари 2021 година. Затова, че ако не успеем да го постигнем, на гражданите ще им е трудно да ни простят. Така че трябва да впрегнем всичките си сили и цялата си добра воля, за да сме сигурни, че ще разполагаме и с бюджета, и с планната Next Generation EU от 1 януари 2021 година, за да можем да приложим на практика всички предложения, които обсъдихме днес. Както всички подчертахте, 2021 година трябва да бъде годината, в която ще преминем от стратегия към постигане на резултати. Такава е целта ни и съм убеден, че с тясно сътрудничество и с ваша помощ ще го постигнем. Много ви благодаря.